Пророчество от Библията. Ние ли сме последното поколение на земята? За мира и сигурността на теб и твоето семейство остави амин и гледай до края. Екстремният климат вкарва живота ни в хаос. Погледни света, суша, проливни дъждове, градушки, ледени студове, непоносими жеги и всичко се влошава с всяка изминала година. Учени предупреждават. Полярните ледове вече не регулират нормално температурата на Земята. До 2030 година ледените покривки и глечери на Северния и Южния полюс ще се разтопят напълно. Това означава повишение на морското равнище с 7 метра. И хиляди крайбрежни градове по света ще изчезнат под водата. Климатът на планетата ще стане напълно негоден за човешко съществуване. Човечеството се изправя пред безпрецедентна криза на оцеляване. Това изпълнява пророчеството на Господ Исус, защото тогава ще има голяма скръб, каквато не е имало от началото на света до сега и каквато никога няма да има. Къде е нашият изход? Кликни линка в биографията, катехизатор ще сподели с теб Божието Слово и ще ти помогне да намериш пътя към закрилата.